Днешната практика, знаете, е йога. И йога сме правили много пъти, но днес какво ще е различна тази йога? С това, че като задържаме в позите, ще имаме утвърждения, които аз ще ви ги казвам, а вие ще си ги повтаряте. Всяка поза ще има едно утвърждение. Днешната практика е свързана с втора чакра, а втора чакра е свързана с творческата енергия, емоционалността, с сексуалността, чувствеността. Така че просто това ще е разликата. Реших да пробваме този вариант, видях го като практика и много ми хареса с тези афирмации, с тези утвърждения. И накрая ще си направим пак така една кратка релаксация с утвърждения отново. Някъде става микрофония. А? От някъде става микрофония. Да, ще помоля да... Винаги става микрофония. Аз съм показала това нещо, ама никой не иска от микрофоните. Да, може да изключите микрофоните, за да може да се чува само моя глас. За да видим сега дали всичко е наред. Сега чувате ли ме? Получава ли се микрофония? Сега не ви трябва. Сега е добре, като са изключени микрофоните. Добре, сега всичко е наред. Еми добре, момичета, значи първа чакра се намира по принцип на 4 см под пъпа, по гръбначния стълб, на нивото на половите ни органи. Какво друго да кажа? Цветът ти е оранжев, но аз по време на самата практика ще ви насочвам. Така че нека да започваме. Освободете седалището, както си започваме всяка практика. Освободете седалището, изправете гърба, затворете очи, наместете се удобно. Дишайте бавно и дълбоко. Издишайте бавно и дълбоко. И сега осъзнайте звуците, които идват извън стаята. Опитайте се да отбележите всеки един едва доловим шум. Върнете се към звуците в стаята. Усетете приятния допир на въздуха по откритите части на тялото си. Усетете допира на материите, които докосват кожата ви. Усетете също така ароматите, които се носят около вас, вкусът в устата си. И отново насочете този път внимание към двете ноздри. И усещайте как при всяко вдишване през ноздрите ви нахлува финна струйка студен въздух, а на издишване въздухът е затоплен. Опитайте се да не мислите за абсолютно нищо, което се е случило до този момент. И бъдете присъстващи тук и сега в своята йога практика. Знаете, че йога е практика, наречена медитация в движение. Така че нека останем осъзнати по време на цялата практика с насочено внимание навътре към себе си. С
отбелязване на всяко едно нетипично усещане, което се появява. Отново поемете бавно и дълбоко въздух и издишайте бавно и дълбоко. Ако усещате някоя част в тялото си в момента напрегната, с намерение отпуснете тази част. Вижте как се чувства тялото ви точно в този момент. И насочете внимание в областта на гърдите. И се опитайте да се свържете с всяко едно чувство или емоция, които долавяте в този момент. Но не дейте да оценявате или анализирайте. Просто единствено и само отбелязвайте. Всяко едно появило се чувство. Всяка една появила се емоция. Насочете внимание в точката между веждите. А там се опитайте да се свържете със своите мисли. Знаете, те не са нито добри, нито лоши. Те просто идват и си отиват. И нека да ги оставим да идват и да си отиват. Ние сме единствено наблюдатели на своите мисли, не се идентифицираме с тях. И сега, за да активираме ин енергията, ще започнем с алтернативна прана яма, която дава спокойствие на тялото, с анулома вилома дишането. За целта, нека с дясната ръка да запушим дясната си ноздра, указалец и среден пръст да поставим в междувеждието или да ги отпуснем в дланта. А с безименния пръст ще запушваме лява ноздра, когато е нужно, когато аз кажа. И нека първо да вдишаме през лява ноздра. Запушваме и издишваме дясна. Вдишваме дясна. Запушваме и издишваме лява. Вдишваме лява. Запушваме и издишваме дясна. Вдишваме дясна. Запушваме и издишваме лява. Вдишваме лява. Запушваме и издишваме дясна. Вдишваме дясна. Запушваме и издишваме лява. Поставяме длани пред гърдите. И тук нека да усетим допира на дланите си, топлината, която излъчват помежду си, да усетим тяхната свързаност. Ще ги разтрием енергично. Полагаме ги на лицето. Отваряме очи и много бавно
Спускаме длани до гърдите. Намасте, добре дошли. И сега започваме същинската практика. Ще започнем с поза дракон. За целта, десния крак го оставяме на пода, поставяме го на постелката и коляното и глезена на десния крак са в една права линия. От тук сега аз предлагам да си ползвате възглавничките. Чакайте сега да покажа. Възглавничките, може би възглавничка ще ви трябва ето тук отпред. Защото ще опънем левия крак назад, двете ръце са от вътрешната страна на краката и тук ще задържим в позата. Ако ви е много трудно, може да излезете във всеки един момент от нея. Всеки един момент, в който се почувствате некомфортно, излизате от позата. Така, десния крак изправен, левият крак е отпуснат назад. Поставяме възглавничките точно под лактите. Ако ви е трудно, може да поставите дланите на тях. Просто си помагайте, наместете тялото си така, че да ви е удобно. И първата афирмация, първото утвърждение, което ще повтаряме с тази поза е: изпитвам удоволствие във всички области на живота си. Насочвате внимание на 4 см под пъпа, по гръбначния стълб. Визуализирате оранжевия цвят на втора чакра, свалищана се нарича. Затваряте очи и повтаряте утвърждението. Изпитвам удоволствие във всички области на живота си. Ако се появи нетипично усещане, болка или напрежение, пак казвам, може винаги да излезете от позата във всеки един момент. Това е малко по-натоварваща поза. Следващите няма да са точно такива. Но тази е от малко по-трудните. Започваме с по-трудното. Повтаряйте си утвърждението. Изпитвам удоволствие във всички области на живота си. Визуализирате оранжевия цвят на втора чакра и наблюдавате тялото си. Вижте, ако има някаква болка, някакво напрежение някъде в краката или където и да било, просто го отбележете. Отпускаме назад. Ще направим същото с левия крак.
отпускаме тялото, отново задържаме вниманието в 4 см под пъпа, по гръбначния стълб, оранжев цвят. И отново повтаряме утвърждението, изпитвам удоволствие във всички области на живота си. Изпитвам удоволствие във всички области на живота си. Наблюдавате как се чувства тялото в момента, промениха ли се усещанията в тялото ви, когато сменихме позата. Наместете се удобно. Изпитвам удоволствие във всички области на живота си. Дръжте вниманието си в оранжевия цвят,
И проверете как се чувства тялото ви в момента. Вижте как се чувства левия крак, десния, как се чувства кръстът ви. Знаете, вдишваме бавно и дълбоко, издишваме бавно и дълбоко. Наблюдаваме тялото си, наблюдаваме чувствата, емоциите си и повтаряме моите емоции със свободно протичащи и балансирани. Много бавничко поставяме длани на постелката, натискаме ги, измъкваме десния крак, отново позиционираме длани, лакти, рамо в една права линия, колене на нивото на таза, повдигаме десния крак и правим няколко кръг, за да раздвижим тазобедрената става на десния крак в едната посока и на обратно. Отпускаме десния крак и на следващото вдишване левия крак тръгва напред, коляното на левия крак на издишване остава между двете ръце. Отпускаме десния крак назад. И отново вижте дали нямате нужда да поставите под седалището възглавничка. Пускаме надолу, насочваме внимание в втора чакра, оранжевия цвят. Визуализираме оранжевия цвят и повтаряме моите емоции са свободно протичащи и балансирани. Ако се чувствате комфортно в позата, просто давате максимална почивка на тялото си. Ако ли пък не отбелязвате болката и напрежението, където я усещате, напомням, ако се появи отново емоция, само отбелязваме, не оценяваме, не анализираме, единствено минаваме през нея. Моите емоции са свободно протичащи и балансирани.
Задържаме още малко в позата. За още няколко дишвания и издишвания. Повдигаме глава напред. Поставяме отново глави на постелката съвсем бавничко. И измъкваме левия крак. Отново позиционираме длани, лакти, рамо в една права линия. Повдигаме левия крак и ще направим няколко кръгчета. За да разближим тазобедрената става. И наобратно. И когато сме готови, сядаме на постелките. Така, ще правим поза Суптабада Конасана, което е тронче, само че в легнала позиция, затова ще си поставя тук под кръста възглавнички, то главата, ето така си го наместям, да ми е комфортно. Събираме краката в тронче, така ги събираме. На издишване се отпускаме назад, но няма да отпуснем ръцете настрани, а ще направим ръцете, само да ви покажа, в Йони Мудра. Виждате ли? Ето така. Ще поставим дланите по този начин на матката. Йони Мудра се нарича. Хайде! Издишваме, лягаме назад по гръб. Краката са разтворени. Ръцете са в мудра. На нивото на матката. И утвърждението, което е за тази поза, съм подбрала е: аз съм творческо същество. Както ви казах в началото, втора чакра е свързана с емоциите, с чувствеността, с сексуалността. Визуализирате оранжевия цвят. Аз съм творческо същество. Аз съм творческо същество. Оставете краката така, че да се отпускат, да усещате гравитацията, която придърпва краката ви. Ако усетите болка, може да излезнете лекичко от позата, да ги съберете и отново да ги отпуснете. Ако ви е по-комфортно ръцете да са отпуснати до тялото с обърнати длани нагоре, го направете по този начин. Творческо същество. Тази практика е за баланс на втора чакра.
е миналата сряда, правихме първа. Отбележете отново всяко едно нетипично усещане, ако има болка или напрежение, просто го отбележете. Дишите бавно и дълбоко. Издишайте бавно и дълбоко. И сега отворете очи, съберете краката, повдигнете ги нагоре и поставете всяка длан на съответното коляно. И на издишване бедрата ще отидат към корема, а на вдишване ще отдалечим коленете и ще направим няколко такива движения, за да раздвижим тазобедрените стави в легнало положение. Бавни, плавни движения в йога, знаете, се практикува с затворени очи, много бавно. По този начин активираме парасимпатиковата нервна система и наобратно. Отпускаме двата крака на постелките. Поставяме десния крак върху лявото бедро и на издишване отпускаме наляво, тялото наляво. Ръцете са широко разтворени. Ако стъпалото не стига до пода, може да поставите възглавничка, за да повдигнете малко стъпалото. Ръцете са широко разтворени и с обърнати длани нагоре. И утвърждението, което трябва да повтаряме сега, е: приветствам чувствеността в живота си. Приветствам чувствеността в живота си. Държите насочено внимание в гръбначния стълб, на нивото на полови органи. Визуализирате оранжевия цвят на втора чакра и му позволявате да проникне дълбоко във вас. Приветствам чувствеността в живота си. Очите са затворени. Тялото отпуснато. Дишането е бавно и дълбоко. Ние сме в състояние на пълен покой. Забравяйте, ако се появи болка или напрежение, може да излезете от позата, да отбележите това нетипично усещане в тялото. Още малко ще задържим в постата.
барничко връщаме към център. Отпускаме десния крак до левия. Прехвърляме левия крак върху дясното бедро и този път спускаме тялото надясно. Вижте как се чувствате в момента. Промени ли се нещо, когато променихме позата, или всичко е както преди? Държи вниманието си във втора чакра, в оранжевия цвят, 4 см под пъпа. Приветствам чувствеността в живота си. Приветствам чувствеността в живота си. Чувствеността в живота си. Бавно при следващото вдишване връщаме към център. Излизаме от позата и нека да направим няколко крокодилски усуквания, като отпуснем тялото в едната посока, главата в другата. Утвърждението, което ще си повтаряме в тази поза, е: прегръщам своята жизнена сексуалност.
прегръщам своята жизнена сексуалност. Визуализираме оранжевия цвят по гръбначния стълб на 4 пръста под пъпа и повтаряме: прегръщам своята жизнена сексуалност. Може да си починете и отново да влезнете в позата. Прегръщам своята жизнена сексуалност. Бавно, много бавно излизаме от позата. Прехвърляме десния крак през левия. Сякаш си кръстосваме краката и който може, нека да се опита да хване глезените. Просто само преминаваме през тази поза като контрапоза. Задържаме за съвсем кратко. И левия през десния, кръстосваме, хващаме глезените. Добре, много бавничко излизаме от позата. Завъртаме се надясно. Бавно, съвсем бавно се изправяме. И следващата поза, която ще направим, е поза свинкс, но тя ще е в много по-различен вариант от този свинкс, който сме правили до момента. Лягаме по корем. Знаете, измерваме разстояние от лакът до лакът. Краката са разтворени. Отвеждаме ръцете напред, но този път изнасяме десния крак надясно и коляното на десния крак и глезена образуват една права линия. Аз съм ви давала този вариант в легнало положение, да сме правили във вариант на свинкс. Да видите и да коригирате, ако имате нужда, коляно и глезен на десен крак в една абсолютно права линия. Коремът е на пода. Ръцете са изнесени напред. Тук може да отпуснете главата, за да усетите отпускането в тялото. Насочете внимание в опашната коса, точно 4 см под пъпа, оранжев цвят. И повторете след мен на ум. Пуснах ми на лип.
които вече не ми служат. Пуснах минали чувства, които вече не ми служат. Пуснах минали чувства, които вече не ми служат. Очите са затворени. Сканираме тялото си. Минаваме през левия, през десния крак. Нека да видим какво е усещането във вътрешната страна на дясното бедро. Има ли нещо там, което ни притеснява или не? Всичко е наред. Много бавно, съвсем бавно връщаме десния крак и го отпускаме. И сега ще направим същото с левия си крак. Левия крак тръгва наляво. Подравняваме глезена и коляното на левия крак в една права линия. Държим вниманието си там, като визуализация и повтаряме това утвърждение. Пуснах минали чувства, които вече не ми трябват. И нека да видим как се усещат краката ни отново. Този път десния е изправен. Вижте вътрешното бедро, лявото. Дали има някакво напрежение или болка, ако има, просто го отбележете и отидете по-нагоре в тялото. Вижте как се чувства кръстът ви в позата. Дълбоки дъха в пълен покой. И нека много
бавно да погледнем напред, да отворим очи, да съберем краката, поставяме длани на постелката, вдишваме и на издишване седалището отива към петите и само за кратко преминаваме през детска поза. Ето това е Йони Мудра. Ръцете отиват точно на нивото на матката. Краката са разтворени настрани. Гърбът е изправен. Може да си поставите възглавнички, така че да ви е комфортно. Много кратка релаксация с утвърждения. Но нека първо да се отпуснем. Поемете бавно и дълбоко въздух. Издишайте бавно и дълбоко. Направете го още веднъж. Отведете вниманието си в десния крак и го отпуснете. Усетете как целият десен крак се отпуска и натежава на пода. Отпуснете целият ляв крак. Отпуснете и двата крака едновременно. Те са тежки и отпуснати. Толкова тежки, че сякаш са от олово. Отпуснете таза. Седалището. Отпуснете кръста и от кръста нагоре отпуснете целият гръбначен стълб, прешлен, попрешлен, попрешлен, чак до врата. Отпуснете корема, диафрагмата, гръдния кож, гърдите. Усетете сърцето си как топти бавно и равномерно, а дишането ви е спокойно. Отпуснете шията, брадичката, двете устни заедно. Отпуснете носа, бузите, скулите, слепоочията, очите. Усетете клепачите си много хубаво отпуснати и тежки. Отпуснете веждите, междувеждието, челото и темето.
Цялото тяло е много хубаво отпуснато и тежко. Цялото тяло е лишено от напрежение. Сега повтаряйте след мен на ум тези утвърждения, които са свързани с вторият ни енергиен център, втора чакра. Кажете след мен: привличам хора, които се отнасят с уважение към мен. Изпитвам удоволствие във всички области на живота си. Рожденото ми право е да получавам удоволствие. Почитам свещеното тяло, в което пребивава душата ми. Интуитивните ми сетива са събудени. Създаването на изкуство подхранва душата ми и ми носи радост. Аз съм мило и желано същество. В тялото ми е удобно и се отнасям с него внимателно. Сексът е свещена връзка. Получавам удоволствие и изобилие с всеки дъх. Спонтанен съм и позволявам на интуицията ме да ме води. Сега е момента, в който може да осъзнаете къде се намирате. Осъзнаете тялото, лежащо на пода. Да осъзнаете това, че практикувате йога. Много бавно да раздвижите пръстите на краката, пръстите на ръцете. Ако имате нужда, раздвижете главата наляво, надясно. Протегнете се като след дълбок сън. И когато се почувствате готови, много бавно, без да отваряте очи, се завъртете надясно. И когато почувствате нужда да се изправите, го направете и заемете удобна поза, с която ще завършим своята практика днес, като изпеем мантрата Ом три пъти. Нека да се опитаме да разнесем вибрацията на звука Том из цялото тяло и да насочим внимание във върха на носа или междувеждието. Поемаме бавно и дълбоко дъх. Още веднъж. И още веднъж. Енергия.
енергично разкриваме длани. Полагаме ги на лицето, на очите. Отваряме очи и много бавно спускаме длани до гърдите. Намасте! И ви благодаря!